работи. Добре, здравейте хора, обещах, че ще има много скоро ново видео. И така, пак сме с Коко, ще играем на Rivals, в Shooting Range. Коко, излизай. Обещах ви, че ще кажа името ми в Discord. И то е така. Ще ви хубава. Ще ви го кажа сега и ако мога ще го напиша в коментар. Името ми в Discord. Сега трябва да го погледна, само че... Добре, сега си отворих Дискорда. Казвам се Ники Прото, май. Чакай. Не бъдете сигурни, искам да ви кажа за сигурност. Или Ники Прото, или Ники Прото 333. Тъй, че опитайте и си двете. Първо питайте с Ники Прото. Ники е на английски и Прото е на английски, само че Н-то и П-то с главни букви. Не знаете, така затварям си Дискорда. И сколко почваме яко да цепиме. Добре, Коко, айде подреждаме се към... Аз първо играя снайп, не знам колко как ще играя. Традиционално. Спам ли? Какво? Не, ножка. Дали не спам? Да, само питам, че като зад традиционално ми стана лошо. Добре, както виждате, Коко е доста добър. Ще видим сега дали е по-добър. Колко чакайте, ще сменим оръжието. Загрявам, което е много лошо. На тебе да загряваш ли ти трябва? Да. Иха. Хора, извинявам се за това, където казвам, че ще играя едно, после играя онова и другото. Това скоро ще спрем да го правим, просто има много хубави игри и ги играм подред и не очаквам да се случват работи. Чакай малко, вайбъра на лаптопа ми се апдейтва сам, докато играя на Rivals. Сега вече не мога. Сега чакай да кажа на хората. Добре хора, както разбрахте, следващото ни видео на Plus One Speed Keyboard Escape. То ще бъде интересно. 100% ви го казвам. Коко, кой левел си? На Plus One Speed Keyboard Escape. На кое? На Plus One Speed. Около 100 и нещо, ма. С крим или играеш чоколейт или какво играеш? Кенди? Аз играеш чоколейт. Чоколейтито е малко гадно. Да, кендито е много гадно. Окей, тук само се поекаме. Иха. Това е просто защото съм с скин. Е по-лесно, аз не съм си го купил. Да. То, между другото, Той е скин, колко струва? 10 скин тикета, ама трябва да го връткаш от чопа, иначе от един скин кейс е много труден. Робъкси ли или ключове? Какви ключове бе, Коко? Тикети, скин тикети. Карамбита е по-добър, да сега го разбирам, защото много добре се връткам. Карамбита е още по-добър и метали сонга. Да, знам, точно това казах. Ама и ти си добър, бая. Не играя, но... Повечето играя на Premier League или на GTI. Ти с геймърска мишка ли си? Да. Имаш ли такова бутонче да ти променя смисъл мишката, да ти променя бързината й? Да. На коя бързина? Сега съм на най-бавната, така не е най-лесно. Аз съм на най-бързата. На най-бързата ми е много тегло на мен.
Мен ми е много лесно. Аз съм най-бързо. Ама аз само като се завърта не става ми лошо направо. Окей, 40. Това е good. Ой, така хора, както виждате, сега играем. Още е първи рунд. Добре, че сме на безкрай време. Аз ще взе... чакаш. Малко. Иха, тъмън последно. Да. Последен удар и беше дет. Сега трябва... да знаете хора, че аз сега не си обработвам видеята и видеята ми са напълно реал. А вече има, може да ми имате доверие. Колко още рундове игра, нали? А кое имам сега? Да. Какво ти прецениш? С ножка... Ще ти затвори, ако знаеш. Добре, ама снайп или ножка? Добре хора, колко ми затвори... О, часовника ми е на температурата над прага. Колко се играе ли? Ай, просто ще това. Добре, ще играе, я така. Бътър. Явно говори с някой. Не знаем с кой. Ало, Никола. Да, Коста, да знаеш, че температурата ми на часовника е над прага, тъй че може скоро ти затвори. Но нали после ние ще се разберем след видеото. Хора, да знаете, че докато видеото ми се стартира, смисъл и докато направя другото, ще си има още сигурно 15-20 на 30 на минути, защото и трябва да си оставя и устройството ми. Писал, през което говоря, аз говоря през майки и той е над прага. Близкия един час най-много ще съм качил новото видео, третото за днес. What? Как? Аз не бях там. Да, по някакъв път е бъгъл. Ножката е гадна, нормалната, защото забива направо, а вали сонга отгоре надолу, което ти позволява по-често да биеш 150-ки. Аз после, след като играем, може би ще ходя да си купувам Нидо. Какво да си купуваш? Нидо. Какво е това? Сериозно ли не знаеш? Кои ли е? Да. От Нидо, Тауър ли? Да, от То колко струва? То колко струва? 6 евро е. И ще да излезна. Не знам. Буквално след едно си говорим в момента с това видео. Ти имаш ли планове с някой? Значи мога да излезна. Хора, вие да не вземете стая ни послушвате, да ни гледате плановете. Знаете ми името в Дискорд, може да пробвате си. Знаете ми името в Дискорд, знаете ми името в Roblox, тъй че каквото искам да правите, аз съм ви казал, тъй че... Какво почваш, като аз съм на 4 точки. Зато не е невъзможно да ме биеш, ама... Та брат, почваш се енерджи. Мапа нещо май пред сака.
Знаете хора, аз вече, това ми е второ видео за деня, имаше едно неуспешно. И по 3 видеа, кое пуска по 3 видеа на ден? Та не вземете сега да почнете ама хейтите в коментарите. Малко спама да взимам рундове. Не, баш малко. Но Ники е тега! Добре хора, и това видео приключи. А от мен, чао!